Здравейте на всички, аз съм Марио GamesBG и днес ще ви покажа как да стримвате на живо в Twitch или откъдето и да е. Значи, първо влизате в... Първо трябва да имате, забрави да кажа, тази програма OBS, която се стрима на живо. Сега ще ви обясня какво, горе-долу какво означава. Ето това поле, като си изтеглите това. Трябва да имате... аз тук съм си служил тези две стени, защото нямам камера и няма смисъл да слагам такова. И ето тук може да си таковате за коя игра искате да играете и те да ви, и хората да ви виждат екрана на играта. Да. Значи, после влизате в Google. И влизате в Twitch, който аз съм използвал много често и затова ми е тук. В Twitch, и пишете Twitch, наклонена Dashboard, ето така. Линк ще има в описанието за всичко. Изчаквате да ви зареди. Първо трябва да имате профил, моят е Mario GamesBG. Цъкате на ключ за потока и цъкате. Покажи ключа. Ще се върна след малко, за да оправя нещата по клипа. Да след малко. И да, хора. И ето тук ще ви излезе един ключ. Копирате го и влизате във вашия OBS. Цъкате на настройки. Тук трябва да си направите профил. Примерно аз съм си направил Mario GamesBG. Тук пишете просто профила ви. Тук интернета ви. Ако е много голям интернет, ако направите на 2000, ако ви е малко по-слаб от най-силният интернет в цялата държава, го правите на 1800. И едновременно цъкаме на стрим настройки. Ето този ключ, дето сега копирахме, трябва да го поставите ето това поле. Аз вече съм си поставил ключ. И да, също тук трябва да си изберете, тук трябва да помислите къде има най-силен интернет. Аз мисля, че е Франкъв, там. Тук трябва да има кликче. И това е. Продължи записването при спиране на стрим. Така. Ето тук. Това го изтриете, аз ще го изтрия и поставяте ето това. Цъкате на приложи. Аз вече съм го приложил. И цъкате на ОК. И, чакай, че забравих да кажа другото. Ето тук. Избиране, къде искате да стримате. Може в Twitch, и в тук YouTube, и в много други. Цъкате на приложи пак, аз съм го цъкнал и цъкате ОК. И ето, цъкате на старт. Изчакате малко и ето, стримът ви е на живо в Twitch. Ето, влизате в Twitch. Чакайте само секунда. Ще се върнем след като видим дали стримваме след малко. И да, хора, ето тук изписва, че сме на живо в Twitch. Ето, вижте, Mario GamesBG. Това е моят YouTube канал и едновременно моят Twitch канал. Ето тук има, ето го чата. Например, пиша, да, ето, вижте, че стримвам. Ето това е моят канал в Twitch.
И надявам се да съм ви помогнал. Очаквайте скоро и други уроци на как да правим неща. Примерно ще ви кажа как да си купувате игри в Steam, как да се бате при Steam, такива неща. Как да направим такова регистрация в Steam и много такива други неща, как да инсталираме игри. И надявам се да съм ви помогнал. Линковете ще бъдат в описанието. Надявам се да съм ви помогнал. Коментирайте, оценявайте и до скоро.